Следващата ни гостенка е родена и израснала в София, където се запознава и с най-важния си учител, големия Апостол Карамитев. В началото на актьорския си път тя играе в Младежкия театър, а после на сцените в Пазарджик, Смолен и Ботевград. Играла е в множество филми, сред които Иван Кундарев, Последна дума, Дублорът, Роялът, Игра на любов, Ешелоните и други. В продължение на 8 години преподава в НАТФИС. Също така взима специализация в Лондон и 97-ма година решава да замине за САЩ, където и остава и до ден днешен. За живота между София и Ню Йорк, за това как се сваля стреса с театър, ще ни разкаже сега нашия специален гост, актрисата Мадлен Чулакова. Но нека първо видим в роля. Антония, вие току-що ми казахте с очи нещо, от което аз съм неизказано щастлив. Значи и вие. Вие също ме обичате, но дядо ви не може без вас и не иска да се жените. Така ли? Погледнете ме. Вие знаете. Погледнете ме. Няма да заминете заради мен, нали? Няма да заминете. Здравейте, добре дошла. Привет. Приятно ни е. Какво? Защо ужас? Не е ли вълнуващо тия хубави носталгични спомени? Да, това, което си спомням от това е, че тъщата на Корбов, на режисьора на филма, беше гримьорката. И по модата от 20-те години трябваше да имам така едни лимбички. Тази коса обаче е много права и до ден нашен, слава на Бога. И тук мажаха скволи, не, слагаха някакви щипки, а и като кажат дубъл, тичаха да ги махнат. И това пак правеше. По време на кадър правеше. О, и се изправи и капка ме ругаеше много. Какъв ми е спомен, благодаря ви много. Е, моля, къде моля. Го изровихте това? Е, как? Колегите са се постарали. Наскоро имахте рожден ден и сте го посрещнали в София. Да. Защо предпочетахте София пред Ню Йорк? Аз не съм се връщала 3 години май. И се върнах. Да. Много, много е странно за тия 20 години напред-назад. Имам такива периоди. Върнах се преди няколко години за 3 тука. За 3 години? Да. А 3 години си бяхте тук? Да. Играх в театър, така. И след това пак, така, странно. Какво налага това миткане? Ми не знам, моя характер силно. Аз съм любопитко. Нема яд, че устарявам, яд ме, че ще умре, няма да разбера какво става. Смисъл, какво става света, много ми е интересно. Ако се върнем в началото, нали, вие започвате с успешна кариера и в театър, и в кино, завършвате, т.е. учите при големия Апостол Карамитев. Разкажете за уния години. Малко силно е да се каже, че съм учила при Апостол Карамитев. Това, което се случи, е, че той почина твърде скоро, след като ни прие. Разбира се, тези 8 души, които бяхме избрани от него, имахме естествен идол. Имаше някой велик, на който искаме да приличаме. Това направи класа ни екип, тим, страхотна група. Имахме трудно следване, сменяхме преподаватели, един изгонихме, дълга история, но така мило ми е да си спомням за годините като студентка във ВИТИС. Какво помните от Апостола, което никога няма да забравите, разбира се? Въпреки краткото време, в което сте били заедно. Най-силният ми спомен е долу в стария кеф на университета, на академията вече. Седиме, пиеме кафе и някой от големите студенти казва, Чочо е тука. А той беше в операция от бъбреци в Париж по това време. Никой не знаеше кога ще дойде. И ви събира какво правите, бягайте горе в аудиторията. И ние хукнахме и го виждаме пред нас и той тича пред нас. И бяхме убедени, че няма да му стане нищо, защото той беше на 50, когато си отиде, което днес е една много, много млада възраст. И тичаше по стълбите нагоре. Това няма да забравя никога. Тази енергия, която той човек носеше. Винаги съм се старала да я имам и да я държа. Да си в... Баща ви бил невъзвръщенец, емигрант в Штатите. Това как се отразяваше на кариерата ви по време на социализма? Много тежко. Много тежко. Младежкия театър, който започнах като студентка, така и не ме назначи. Аз работих там 3 години с 8 лева на представление като статистка. Директора ме водеше в Министерството на културата и питаше какво да я правим. Те дигаха рамене. Така бая дълго време изкарах като... В немилост. Да, такива бяха годините. И после снимах филм, който много-много не бях сигурна, че трябва да снимам. Кой? Дубльор, разказвам, може би най... голямото нещо, което снимала, прекрасен сценарий на Райна Томова, съпругата на Йоско Сърчаджиев.
заради който... Да. Филмът беше на Иля Велчев, по това време той беше син на втория човек едва ли не в партията. И много ми беше така... Не знаех какво права. Че трябва да се асоциирате по някакъв. Вълчо Камарашев, който ме готви за вид и казва, че трябва да снимаш, ти си актриса, те вика, че снимаш. Аз бях открития на Радослав Спасов и Георги Дилгеров. Те ме гледаха криво по този повод. А майка ми лазеше на четири колена и каже, как ще откажеш, бе? Знаеш ли къде е баща ти, бе? Знаеш ли той кой? И така и снимах. Не беше добро за кариерата ми в никакъв случай. Но аз не се... Не знам, Америка още повече го засили това. Аз не се обиждам лесно. Артистите, Сашо, знаеш, рогаята ти продължаваш. Самочувствието ти трябва да е стабилно. Трябва, но някои млади не го разбират, са доста чувствителни. Това е другата. Не, целият български народ е чувствителен. Сериозно ли го казвам? Тук се обиждат много лесно хората. Ужасно лесно. И всичко е лично. Няма, в Америка казват, нищо лично, бизнес правиме. Тук винаги има някакво... А баща ви как се озова, как и защо се озовава в Щатите? Ох, това е много дълга история, до утре мога да разказвам. Неговия дядо, моя прадядо, нали така, отива там в началото на века, не мога да цитирам точно година, но мисля, че 1902 или 3-та, с 4 от 7-те братя на баба ми, която е най-голямата между децата. И винаги съм си я представила като една илюстрация, не знам ли я помните тая книжка Андерсенови приказки, да. Където тя плете от куприва ни ризи за своите омагьосани седем братия. Като дете, понеже я гледах, че плете чорапи на пет куки. Мене ми струваш, това е изумително героичен и сложен труд, нали? Как ги въртиш и плетеш. И все така си я представях и на илюстрацията беше едно русо момиче, викам баба, като е била млада, ето така. Така дядо ми, прадядо ми отива на горбет с четири от децата. С две се връща и той, заедно с... В Чикаго направиха голямо изследване, между другото. За тези над 100 души българи, които се връщат с парите от горбета, си купуват пушки и се връщат, за да участват в Балканската война, където дядо ми, един от синовете му загиват. Остават там другите и татко отива с надеждата да ги търси, но изпреварил времето си преди интернета и така и не ги намира. Те ни намериха... А кои години? 62-ра. Сега причините са дълги, няма да ги разкажа, много лични. Смисъл, политически гадни причини. Не мисля, ще да влизам в тази тема. Да тръгне да ги търси. Да тръгне въобще да се минава за... Да, една от идеите му е била да ги търси. Имам един красив спомен, държа да го разкажа. Разбира се, да. Последната вечер преди да замине, брат му е бил на работа в Египет, минава през село, събужда баба, за да вземе бутилката ракия завита във вестник за чичо ми. Те бяха мълчалив род, за разлика от този на майка ми, които са много експлозивни. Почти нищо сигурно не са си казали. Сутринта рано-рано баба ми го прегръща и му изшепва на ухото. Това нещо ми го разказал 27 пъти. Не отиваш ти да търсиш брата си, Христо. Войковете си отиваш да търсиш в пустата Америка. И ме го казва и ми казва, на никому не съм казал, че ще бягам. Ама майчино сърце. Мож ли го излъга? Жената си е знала, че ще отиде и ще... Той заминава нелегално в онези години. Абсолютно, да. Тоест, да. Как това тогава е било невероятно? Да, през Гърция. Бил е в лагер в Гърция, даже с прочутия наш богаташ огромен в Чикаго, Чапа. Как се казваше? Ще сбъркам името. Да, сещам се. Сещате се кой, който е по машки происход страхотен човек. Между другото, направиха чуден филм за него. Нери Терзиева и Иглика Трифонова. Прекрасен. Роднини. И колко заедно време били... нямахте връзка вие с майка ми? Не, връзка се опитваше по всякакъв начин да държи връзка с нас. Дори идваше дългогодишния владика в комунистическото време в Нью-Йорк, български владика, който е дипломатическо лице, представител на нашата епархия там. Той идваше вкъщи да така... Вие нали сте си били в България, сте си останали в България. През цялото време с майка ми, да. Той вие до 97-ма не сте го виждали? Не, той дойде 89-та, преди 10 ноември. Си се завърна. Да, завърна се. Даже Жоро Дилгеров беше на летището, самолета закъсня. Аз го познах, защото видях себе си плешива на тича из летището.
А, отидах и той, а той ме погледна и ми каза, госпожо, къде има телефон? И не ме познай, аз унемях, че не ме познала. Не беше много смешна срещата им с майка ми. Той се приближи и каза, скъпа, извинявай, сякаш е отишъл за хляб и се е забавил 2-3 часа. Каза, скъпа, извинявай. А той 25-6 години? А, това са, да, 27. Почти 30 дни е бил наоколо. И мама го погледна и каза, идиот! И се обърна и стръгна. Филмаме е да. Да, помня, че Жоро Дилгеро каза, очаквах да видя някаква драматична среща, много така трогателна. А то просто работа. Да, тя каза, идиот, си отиде. А вие как решихте да заминете вие за щатите? Ама аз не, можех да замина веднага, реших, че аз нямам никакъв проблем с заминаването, защото нали тате. Но тогава правех частен театър. За първи път можех да правя каквото си искам. Да не чакам да ме разпределят. Всички бяхме обзети. Имаше 34 частни формации в началото на 90-те години. Бяхме фраш с ентусиазъм, пълен кеф. Разбира се, това не издържа, защото държавата, доколкото знам и до ден днешен, не прави нищо за да подпомага частна инициатива в културата. Зле подпомага и държавната култура. Култура въобще, културата ни изобщо няма стратегия, няма такова някакво нещо, което да видим, че да, визия за стратегия някаква да дойде един и да каже, ето така виждам. Да не говорим, че не се изнася навън, че не се показва, че се капсулира. И вие ме закачайте на тази тема. На тая няма, тя е и дълга. И като пристигнете в щатите, какво предполагам, вие там отидохте абсолютно от нулата започнах? Ами да, горе-долу, слава Богу, не се грижах за дом. Това е най-тежката част. Сина ми беше много малък, дойде. Аз не харесах Нью-Йорк. Вие заминавате с него? Ами не, най-прък или сама да разгледам. Не бях много-много влюбена в града. Нью-Йорк. Града е Нью-Йорк. Да, казах си. Тук ще може да... Може би, не знам. И на другата година Христа дойде, сина ми. И полудя. Беше един такъв... Предло по снимките ми е до тука. Ревана ли ти ще кажа? Не искам да се отива в моя град. И до днешен е много влюбен в града, знае много повече от мен. Аз имам самочувствие, че доста знам за Нью-Йорк, но Христо е капацитет по града и лека по лека се влюбихме в това място. А той какъв път е избрал? Професионален, житейски? Ами слава Богу, не е мое. Много дълго съм говорила. Винаги казвайки, ти ще си избереш, но нали, бедните хора не можем да се занимаваме с изкуство, но ти ще си избереш, но не забравя, че ние сме ни бедни хора. И той избра финанси и международни отношения, завърши Ivy League-та, много съм горда. Беше валедикториен, завърши като супериорен отличник гимназия в Нью-Йорк. Завърши гимназията си тук, която е руската. Аз реших, ако пропада... Да, работи. Викам, ако пропада да знае езици, така че знае. И малко арабски знае. И така. Колко време ще останете тук в България сега? Отивам си в неделя. За малко да видите приятели... И да видя малко. На всичкото отгоре почнах нова професия, както ви казах. Аз съм любопитко. Каква е новата професия? Ами, кореспондент съм на телевизия BIT. Опитвам се да разбера какво се случва. Някога в младостта си много съм седяла в банете, но съм забравила и сега ми е страшно любопитно. Интересно да застана от другата страна, да се опитвам да правя репортерска работа. За сега само говоря много добре. Чудесно. Човек се учи на всичко. Благодарим за това гостуване. Пожелаваме успех и поздрави на Нью-Йорк. Благодаря за интереса към скромната ми особа. Разбира се. На добър час.